Ето, здравей, Йола. О, пак пича масайче. Чакаме Гошо. Това е видео за мама и за тати и за Барти Animals и за аз и бебейците. И вижте този университет. Покажи другата част. Какво се случва с живота? Няма. И Георги го няма. Георги. Наистина се изколява там. Отиваме на стената. Берлин е приятен. За сега е приятен. Не е избухващ. Защото не е станало нощ. Добре. Много добре. Утре значи ще усетим вечерния Берлин. Страхотно. Това не е стената, за жалост. Уви. Ама... Берлин лейн мува в момента, но... Като отидем къде на Варшавката. Да. Варшавката ще бъде страхотно. Парти Animals, тук сме вече с Гошо и с Йола Ген. И сме на най-потискащото място на света. Чакай да фокусира. О, да. Как се нарича на немски? Берлина мала. Берлина мала. Окей, не е особено впечатляващо. И тук просто... И в смисъл това са били основите и покрай нея има бетон, така ли? Или просто са били метални решетки, които... Яс! Толкова е яко. Значи, тук преди 2 или 3 години Да. Ой, ма кезе, просто кезе. Майкъл Бубле. Wurst, Senf, Glühwein, Weihnachtsmarkt in Berlin. Концерт бил в Германия. Летя с автобуса, летя с автобуса, летя с автобуса, автобуса летя. Супер е красиво. В Берлин. Евала. Мисля, че онова там, ако е крайния украсен, вече умирам. Колабирам. Мисля, че е крайния украсен. Кое? Това там насреща не е ли просто кран, който е украсен? А, да. Крани, да. Не, точно това ти казах. Мамо, 2 крани. О, сега видях Берлин. Буквичките. Страхотно. Пусна ли се? Стуцковала Берлин. Това е една супер колосална... О, ще се пусна. Супер колосална сграда. Защо не си личи така на... Нищо. Дали, Гошо? Сняг. Не знам дали се вижда, че вали сняг, но вали. И сега да почваме тур around the city. Трябва да се случи вчера, но whatever. Пресичаме. Хайде, чао Артемус. Исках да ви кажа Александър Македонски ряпа да яде. То ЛТФ се случва. Баси. Берлин Фън, епизод номер 23. Чакай, вижте. Тук осветявам. Я ти демонстрирай, мърдай. Баси яко. Записвам много критично, защото предето не говорих нищо. Супер не на място гайда. Минахме през Primark. Супер якото. И отиваме сега към Александър плац, което е там отгоре. Германия днес е доста по-приветлива от вчера. Нали, не се загубихме и е пълно скоро. Ей! Германците хора са комплексари. Защо им трябва да строят нещо толкова гигантско? Вие няма как да го видите всъщност, но това е Берлинер дом. И е някакво ултра, мега, гига, огромно. И what the fuck? Не, много е яко. И това всъщност вътре е операта, така ли или какво? Катедралата. Това не трябва да се записва. Това е катедрала, аз мога ли да вляза в нея? Без проблем. Хайде да влезем. Sony Center. Motherfucker. What the fuck? Чакай, трябва да направим поздрав за Парти Animals. Какво, какъв не е поздрава? Hey, say hello to Party Animals. Hi, Party Animals. Hi, party animals.
This is what my viewers. This is how I call my viewers. Ja. 70. 70. Geht schon, hab schon. Aber steht noch. I wanna hear her sing. He doesn't sing. She doesn't sing. He just moves like you. Yeah, he just moves Значи, ето го на Гошо общежитието, супер класи, мега яко. Сега ще ви покажа какво си направихме да ядем. Гошо, о, я гледай, Вайно. Нима. И ето там ще седнем да ядем и кочина малко. Специално за мен до първи мигове от Лайпциг. Looks pretty good to me. Не знам. По-красиво ми е някакси от Берлин. Но, да. Яка работа. Отиваме на там. Надявам се да се оправим сега и с влака. Айде. Очевидно гарата им е като мол и не мога да се оправя изобщо. То е някакво, няма никъде къде да се продават билети. И сега, не знам, някъде някакси ще видим. Напълно организирано идея нямам къде съм. Вече в Бад Лаусик. Честитка. Толкова епично. Партия анималса и това е гърчето, къде сме отседнали. Ами сега сме в такова на приказките, как се казва? The land of the fairy tales or Leipziger Märchenland. Yeah. And we have this pretty stuff lying around in this beautiful building. И говоря на английски, защото съм малко привикнал да говоря на английските няколко дни. Но е супер. Ето това им е университета. Тази яка сграда ето тук. Това е университета. Не знам дали ще се фокусира. А ето там, ако искате да видите, е супер яко с тези войни. Направо Лайпциг вас яки. Ето така плаче принцесата от граховото зърно. И тук имаме малко други порно актриси. И такива работи. Ами на пореден път на Weihnachtsmarkt и с този път обаче живи кози. С пяста на Христос. Супер якото.